И така, здравейте на всички. Здравейте на всички. Аз съм The Game, с мен е DisBG. А с мен е The Game. Да, ясно. Така, снимаме един до друг. Сега си купим лъка, защото аз ски готин. Аз съм го купил вече, ама все пак. Не съм го читнал, няма как. Сега ще играем. Омага, човек, погледни какво е. Оф, аз играя в сервер. Омага е. Word Game, първото. Човек, погледни каква е картинката само. Да, знам, аз това бос съм го минал. Купи си и трите и такова. Купи си 3 оръжия. Ракетата. Виж. Гледай сега. О, то аз съм изключил звука, е. Аз един от ракетча. Човек, нали го? Окей. Знаме, човек, аз го имам. Омага, да ми се бърна нещо. Дай сега да видим какво толкова го хвали този лъка. Човек. Лъка какво прави? Попава ли какво? Не, гръмват. Аз тук съм в страшното меле. И на мен стават на мира. Убиха ме. Дай ми, господа, убиха ме. Останахме без пари, хора. Искам да продължа, но да носим останали всичките оръжия да видим. Да. А те много ме дразни, защото се кейкотят от някакви... О, не, спря би горил Боб. Страхотно е. Да ти спре играта точно в средата. Не е точно с 2 удара, човек. По-малко са. Повече са. Ей, там го отпрети го. Продължи тук. Нещо ми бъкне играта, дами и господа. Да, не от нещата, които съм отворил, те са хиляди сигурно. Не, само едно е. И то е YouTube и горил Боб. Какво направих аз? Махнах си лъка. Интересно защо. Ето виж, все едно са загряли. И как ти да червена линия? Това са го фъргачката. Не за това. Аз нямам да фъргачка. За всички оръжия така. Ще видиш после от водата. Да, спени оръжието. С лъка да видиш. Трябва да се го ползва явно постоянно. Без пирачка да ти се оборил или нещо такова. Откъде аз знам? Просто да бъде така. Взема парички. 2, о, хедшот. 3. Не, в момента колко много пари има. 170 долара. А бяха 1700. Умрях. Имам 9 живота като котка съм. Добре, ще ми трябва лекарство след малко. Първото оръжие, между другото, е едно от най-хубавите. Не, много най-слабите. Не е вярно. Много е слабо. Ох, блокира ми оръжието. Не е силно. Много бавно, много бързо стрелява. Никакъв смисъл. Не е точно всичкото отгоре. Аз си Аз имам попата. Но е слаба между другото. това е едно от най-хубавите оръжия. Не е слабо, човек. Гледай ти го кажа. Чести края. Ето виж. Виж, че е слабо. С един удар не мога да убиеш никой. С един удар даже да мога да гръбнеш и отчуния контейнерите. Обаче виж са, с лъка обаче от един удар. Всичко. Знам. Но нали избухва нормално. Човек. Хедшот. Само ги шотвам преди малко. Добре, бе. Къде идва? Къде е? Леса. Пик! Пик! О, гръбнах го! Супер! Интересно. С първото оръжие само си чупа стените. Между другото. Явно, че така ние почнахме до време, не мога ти каза колко време стана в клипа. Яко, нали?
4 минути. От 4 минути стигаме. Сириас. А какъв е този? Какво? О май гад. Мучо долу. Мучо долу. О май гад. Да стане пак като миналия път да умра, защото... А какво? То бе. Сигурен ли бе? Тук пак на футболното Дайте ме да дишам, бе. О, супер. То бе гони и само се чува в камъни и така се удря. Смотно. Питаш ли мен тука? Абе ме гони бос, моля те. Не е забавно и без един вече един живот. Вече не са като котка, вече са като лугер. Ах. Умри бе, умри бе. Човек, моят бос няма спре да ме чупи от бой. Питаш ли ме? Тебе нали те питал? Ти мен питаш ли бе? А, супер. А, заклещи се, някой се заклещи. Да. Какво? Шотнах го. Обаче видях боса, не знам, не съм сигурен. Той се заклещи, откъде знам какво е направил. За малко идва още и трябва да биеш количката. А когато дойде боса, знаеш... А той вече дойде. Убиех двигателя. Окей, ама знаеш какъв е проблема? Че той ме гази! Той е с багер, човек. Ми даде удари в двигателя. Трябва да бягаме назад. Знаеш колко е гадно. С първото убежи саматки слаб. Дръж. Хе-хе. О, човек! Гръбнах от него ще и да застреляне с един удар. Е с това. Чакай, стана, мърдай. Дръж. Да не остава да дишам тея. Човек, викаме дръж и го щупих. Дръж. Щупих два си удара, къде вика дръж. Дръж. Какво? Ма ти ми взима получа демидж, като съм взел този бонус, бе. Гавно се. Не ми е забавно. Изобщо не ми е забавно. Лекарски пакет, благодаря. Дръж. Бия повече да ме... Не взимаш... Не, по-скоро не те взимат повече демидж. О, вик, човек, шибнах един и буднах и тримата. И ги убих и тримата. Свърши ти това. О, човек, къде си, бе? И ти ли си вече на това ниво? С багера. О, щупен. Дръж. Как? Абе, питаш ли бе, човек? Идва до 18 човека. Машини за стреляне. Отвън. Дръж. Не мога да повярвам, че този бос е толкова гаден. Първия бос е адски гаден. За да си подготвен, аз си изтаковах лъка. Забравих го да го сложа. И го смених с помпата. Ламка. О, човек! Ако има бос, винаги ползва и лъка. Този има много повече демидж на боса. Зависи. Зависи какво имаш. То ме чупи. Как си ме кашолета? Ай! Днес какво го стреля са? С ракетомет. Дигаш? И взех вече половината демидж, майко. Ама съм на 3 живота. Няма да ти стане работа, вярно е. Ама аз не мога да разбия боса. Почти го минах, човек. Той ракетомет благословен да бъде. Свърши ми, загря. Отврат. О, ес! Какво? Има само бос. Отвратително. На мен не ми е добре. На 3 има 2 живота, плюс нулевия става 3. Унищожих му количката и в момента го цепа само с помпа. Не, убих го. Почти. Да, убих го. Yes! Даде ми 2000. Само като го цепнах. По-скоро горивото ще гепна. Само да те цепна, горивото ще гепна. Така се получи. Охо! Май си купим нещо. Знаеш какво? Бомба! Тази бомба се не
правиш? Не знам, обаче се забира за огнех хвъргачка. Или за дубъл узи. Ел едно. Или пък... О, има гранату. Хвъргачка. Погледни. Гранату. Да! Хвърля гранати. О, да. Ние 3500, обаче ще се събера с нещо друго. Така. Епизодът става 10 минути. Ще смениме по-пъти с това. Ще почнем да играем и ще свършим по някое време. В епизода, значи е гадно все пак. Какво се направи? Не съм аз виноват. Какво бъгна ми, човек? Добре, мисля, че отиваме при боса. Ай, ти не си при боса вече. Аз не съм при боса на малко. Ето, тук няма бос. А това всяко ниво май имаше бос, човек. Сетих се на едно ниво бос е стена, човек. Да, той беше същия, обаче... Не беше срезачка, обаче беше някакво по-различно. А, фак. Дръж, бе. Фак. Човек вика го дръж, бе, от толкова горя. Това държи за мен обаче не ми харесва. Лекарство. Прекалено много са. Дръж. Дръж стрела. Прекалено много са. Не мога да им избягвам, мале останах на нулев живот. Убий го! Аз станах на нулев живот. О, даде ми пари, супер. Не. Няма да стане. Така, продължаваме напред и за да половината от нулевия си живот, човек. Имам доста пари. Зависи попата. Леле, майко, е бати белето и аз съм на половината от нулевия си живот. Засегоха ми от двете страни. Оле, хвъргачката според мен ще е яка. Но тя е доста силна. Обаче е Вземи си ракетомета, да, ти го взе. Аз ки добрия е. Много добър. Аз си купих ей това. Ей това ще... Аз загря. Yes. О, взима си хапчетата, yes. Запле в болията. Окей, другата игра просто ще го сменим. Ай. Това ме гони. С какво си? Ти колко оръжия имаш вече? 400. Аз има само 3, ама събирам. И да не успееш, защото сега ако умре ставам 0 пари. Ама аз съм да почти на края. Това е проблема. Нулев живот на това с боса. Живото с боса, човек, ще умреш още в началото. Като те блъска с багера, ти трябва да избягаш едни такива. Да. По-добре се е прелял тука. Оръжията ти се запазват, обаче парите не. Няма къде ти се това, човек. Дръж. И лъка обаче не е задалечен много бой. Ракетомет е най-силен от всичките оръжия според мен. И той е скъпичък, и то доста. Ама в началото аз си го купих на второ или трето ниво, не съм стигнал. Аз сега нещо какво правиш, бягай и куршумите като ме стрелят. Мен ме убиха. Надявам се да ви харесва. Гледайте, абонирайте се. Дайте пушете вод за клипа за мене, за него и когато искате и се абонирайте за мене. Най-вече и за двамата, така че